Добро утро и второто утвърждение, което прегръщам промяната. Това утвърждение е свързано с непостоянната природа в живота в днешно време. Постоянния поток на промяна. Постоянно състояние на непредвидени ситуации, колкото и да планираме в ежедневието. Колко пъти ви се случва да си направите чеклист за деня и да го промените? Ами, и на мен ми се случва, да ви кажа, ако не всеки ден, то почти. Това утвърждение е силно напомняне за нуждата ни да се адаптираме към промяната с спокойствие и благодат. Като прегръщаме промяната, се освобождаваме от напрежението, което се случва при създали се непредвидени ситуации. Насърчава да ценим промяната, тези промени, които се случват в ежедневието, да се насладим на настоящия момент, без да се опитваме да контролираме бъдещето. Когато потвърждаваме, че прегръщаме промяната, ние потвърждаваме нашия ангажимент да се адаптираме и да сме гъвкави и открити към всичко случващо се, защото, както знаете, случайни неща няма, съдбата си знае работата и когато има дадена ситуация, която променя плана ни за деня, това означава, че не е случайно. Предпазва ни от нещо или ни предлага съвсем нова възможност. По този начин, когато се адаптираме и прегръщаме промяната, ние се освобождаваме от напрежението. Казваме си, да, така е трябвало да стане в момента. Започваме да подхождаме към всеки ден с чувство на любопитство и сме отворени за възможностите, които идват към нас. Тъй като всяка непредвидена ситуация е възможност, която в момента ние не виждаме. Пак казвам, всяка уж случайност всъщност не е случайност. И усмихнат ден от мен, пълен с възможности и до утре с третото потвърждение за деня.